Така, втори урок. След 20 минути. Да, само последно. Добре, само с една поправка, не триличността, не троичен. Триличността не е друго нещо. В темата ли обаче? Добре. Обратно беше. Обратно е. Ние ще стигнем до този въпрос, когато се занимаем с така наречения регулативен принцип на писанието. Той ще обясни всичко. И тогава предизвикателството ще бъде наистина сериозно. Мислете за тогава. Втори урок. Този урок ще разгледаме поклонението от Едем през Синай до новото творение. И така, поклонението в Едем. Адам е първият пророк, първият свещеник, първият цар. Той се среща и се покланя на Бога в Едемската градина. Адам е призован да се грижи, да пази градината, да я разширява до цялото творение. Нали разбирате, ние имаме три елемента. Едем, градината, творението. Това трябва да е ясно. Едем е мястото, градината е по-малко от Едем, творението е по-голямо от двете заедно. Така че първото творение е разделено на три. Градината, Едем и останалата част от него. Втора глава на книгата Бития от 8 до 10 стих. Градината е мястото, където живее човекът. И той трябва да я разширява, докато тя обхване цялото творение. Това е заповедта на Бога към него. Тази заповед се изразява и във великата заповед на Христос. Също. Разделението на три се повтаря и в храма. В него има пресвято място за Бога, което е Едем, Светая Светих, свято място за свещениците, храма или градината и извън храма за всички останали. Всяка от тези три области говори за една нарастваща святост. Не знам дали сте забелязали, но какъв е материала, който най-често се използва в Светая Светих? Злато. Чисто злато. Чисто злато. В Светая Светих може да присъства само чисто злато, нищо друго. Бронзови, медни и други такива елементи са по-нататък. Чак в двора, точно така. И виждате как тази святост е концентрирана в Светая Светих по този начин. Първо имаме Едем, Божието обиталище, второ градината, работното място на Адам и трето светът извън градината. Чух гласа на Господа Бога, който ходеше из градината. Ще ходя между вас и ще бъда вашия Бог и вие ще бъдете мой народ. Защото Господ твой Бог ходи сред станати, за да те избави и да предава неприятелите ти пред тебе. Затова синът ти няма да бъде осветен, за да не види Господ нещо нечисто в тебе и да се отвърне. Трябва да бъде осветен, да. За да се отвърне от тебе. Така че в това място, където присъства Бог, всичко трябва да е свято. Естествено, на Адам Бог заповядва да обработва и да пази тази градина. Тази на пръв поглед земеделска заповед е същата дума употребена за служенето на свещениците и пазенето на храма в първо летописие и във второ летописие. Адам е свещеник и като свещеник трябва да пази градината от зло и от нечистота. В Езекиил свещениците са също пазители на храма. 44 глава на книгата. Адам трябва да пази храма, да попречи на всяко нечисто нещо, като змията, например, да влезе в градината.
Тъй като трябва да се плоди, размножава и да напълни цялата земя, Адам трябва да разшири градината до цялото творение. Ако е покорен, цялото старо творение трябва да се превърне в храм или в градина на Бога. А той ще бъде негов свещеник и носител на този Божий образ. Целта е цялата земя да се превърне в градина или в нов храм. Важно е да се разбира всичко това, защото то ни показва на първо място, че Едем е първия храм. Второ, че храмът е даден на Израил като опростено копие на Израил, на Едем, пардон, и че цялото ново творение ще е изпълнено с Божия храм. Това е крайната цел и ние виждаме в книгата Откровение. Затова в Небесния град няма храм, понеже такъв ще представлява целият град или цялото творение. Какво прави Адам? Естествено се проваля, допуска змията, едно нечисто нещо да го примами и той се грешава. Това опорочава първата градина, затова нечистия Адам не може да остане в нея. В святото Божие място и той е изгонен. Бог поставя херовими да пазят входа на градината. Забелязваме една такава аналогична роля на херовимите в храма. Два херовима пазят ковчега на завета. По същия начин там не може кой знае кой да пристъпи. Колко пъти можеше да влезе свещеника? Първосвещеника. Да. На кой празник? Денят на умилостивението. Ей, много знаете. Да. В резултат на неговия грех на Адам му е забранено достъп до храма градина. Пътят му е преграден от ангели с огнен меч. И сега Адам или хората могат да влязат в храма единствено чрез първосвещеника. При Израил само свещеника и първосвещеника има достъп до Божието присъствие. Исус идва като великия първосвещеник и той е самият храм. В кое Евангелие се показва това? В кое Евангелие той казва, че е храмът? Браво! В Евангелието според Йоан. Да, точно така. При Израил само свещеникът има достъп до Бога и първосвещеника също. Исус е самия храм. Служи едновременно като свещеник и като жертва. Чрез своята смърт той влиза в святото място и затова храмовата завеса се раздира като знак, че в него, чрез него, пътя към светилището е отворен. В книгата Откровение цялото ново творение представлява вече храмът. Първото творение трябва да се разпростре по цялата земя. И Христос изпълнява това. В него всичко в новото творение вече е храмът. Само онези, които имат агнеца, влизат в новото творение. Аз съм пътят, истината и живота. Никой не идва при Отца, освен чрез мен, казва той. Поклонението на Синай. Стигаме тук до Изход 19 глава. Моля ви да си отворим Библиите там. Стихове от 10 до 13. Господ каза още на Моисей: иди при народа, освети го днес и утре, и нека изперат дрехите си, и нека бъдат готови за третия ден, защото на третия ден Господ ще слезе на Синайската планина пред очите на целия народ. И да поставиш прегради наоколо за народа и да кажеш: внимавайте да не се качите на планината, нито да се допрете до полите, който се допре до планината, непременно ще бъде умъртвен. Обаче ръка да не се допре до него, а той да бъде убит с камъни или с стрели, било то животно или човек, който се допре да не остане жив. Когато тръбата затръби продължително, тогава нека се приближат до планината. Страшно място. Нечистият Израил трябва да се приближи до святия Бог. За да наблегне на тази своя святост, Бог се разкрива пред Израил чрез всяващи страх, велики знамения, които подчертават неговата слава от една страна и тяхната нечистота от друга. За да се приближат до него, те трябва да се осветят, да се измият, предупредени са изрично да не се докосват до планината, където Бог ще слезе.
Чрез тези действия Бог изтъква своята святост. От една страна тяхната нечистота, от друга страна и ужасяващата същност на тяхната среща. Изплашен, народът избира Моисей за свой представител и го моли да влезе в Божието присъствие от тяхно име. Интересна е тази конотация с представянето и представителството. Помнете, тя ще върви през учебника, през урока изобщо. И целият народ гледаше и слушаше грамотевиците, светкавиците, тръбния глас, димящата планина. Като видя това, народът се отегли и застана надалеч. Те казаха на Моисей: ти говори на нас, ние ще слушаме, а Бог да не ни говори, за да не умрем. Умни хора. Моисей е този велик посредник на Стария Завет. Тогава Бог дава 10 заповеди на Моисей, за да ги даде на народа. Първите 4 заповеди уреждат взаимоотношенията между кого и кого? Човека и Бога. Точно така. Бог на първата заповед е обектът на поклонение. Втората заповед, Бог наставлява Израел как да се покланя. Третата, Бог предупреждава Израел да почита неговото име. И четвъртата, Бог заповядва на Израел да отдели един ден за поклонение. Във втората заповед, Бог говори на Израел за поклонението. Не си прави кумир или каквото и да е изображение на нещо, което е на небето горе, на земята долу или във водата под земята. Заповедите предупреждават Израил за две грешки. Да не се изработват образи на някакво подобие в небето и да не се покланят на тези образи. Значи ние можем ли да имаме икони тогава вкъщи? Те не се покланят на образи. Това е тяхната. Те връщаме се на моя въпрос. Може ли или не може? Да, го казвам. Така, добре, съгласни ли сте с това? Мас. Съгласни ли сте с това? Аз съм да може да се добавя на въпрос. Какво може да имам друго? Добре. Поредното може ли да бъде обект на поклонение? И за доброволно въпрос ще кажа едно. Сега, може ли не тук мястото да разглеждаме отклонения на различните професии и изповедания. Но много ясно се казва, че има никога това и има, т.е. как да се покланяме на Бога чрез този податай. Нито Дева Мария, нито Херувими, нито Рава Мария, че казва, служи словатно и творение. И винаги трябва да правим разлика между творец и творение. Творението никога не може да бъде обект на поклонение. Творец винаги обект. Николай Вълчев. Матка, да видим сега, това е интересно. Има разлика между тяхната практика. Добре, има ли възможност да се използва иконата по друг начин, освен в православния смисъл? Кое е православно? Като чисто християнско изкуство, как така да го знам. Нищо по-късно. Предмет на изкуството или на да. Нещо такова? Може? Съгласен ли сме с такова нещо? Възможно да е. И да не се лише икона картина. Те отправим политика от тези. Въпросът е такъв, как... Това прече малко, че зависи от там. Да. Не, моля. Момент, чакай. Момент, моля. Ако на мен ми подарят икона и аз си я сложа вкъщи,
аз знам, че не се покланям на нея. И е окей за мен. Обаче дойде моя брат, който, да кажем, не е вярващ, ама живее в този контекст. Какво става с него? Като... Моля, моля. Моля да не го говорим така. Може и да ме пита, може и да не ме пита, да. Так, значи, не, момент. Значи ние казахме, че поклонението е начин на живот. Така че трябва да помним това какво правим. Затова апостол Павел казва, че ако моя брат се съблазни, няма да поркам, докато съм жив. Окей, обаче, примерно дам пример с нещо друго. Ако вкъщи имаш също алкохол и влезе алкохолик и той каже, ти имаш алкохол... Това е друго, това е друго нещо. Това е различно нещо. Това е различно нещо. Обаче, това е различно нещо, че зависи от сърцето на човека. Ако наистина брат ти знаеш... Това е друго нещо. Ама това е във връзка не с поклонението, Петко. Извинявай, бъркаш нещата. Добре, обаче пак стигаме до това нещо. Не стигаме до там. Това не е във връзка с поклонението. Господ ни е дал достатъчно картини в света около нас, които говорят за неговото величие и слава, които казва апостол Павел, нямаме нужда от човешките картини, за да ни говорят за Бога и да разкриват нещо, което е дал в поколението и още по-ясно. Исус Христос е това е ясна логика, защо не могат да се разберат и се връщат към безедни учения. Добре. Аз съм чувал, че в древния свят иконите са били едно от предназначенията на иконите е било да се обяснява Евангелието на Евангелието. Да, ще стигнем и до там. Не само това го пишат християнски. Да, знам. Да, знам. Пастър Калвачев. Да. Точно като. Добре. Това е проблем. Да. Парите сами по себе си не са нещо лошо. И аз по същия начин... Само че в храма парите не се използват, за да се покланеш пред тях. Тук е разликата. Да, иска да кажа, че точно това иска да изразя, че... И няма такава конфесия, която да използва парите като обект на поклонение. Остави го, просперите Господ. Остави го, просперите Господ. Това иска да кажа, че да. Не, чакай малко. Само
нещата, на които се покланяме и защо не се покланяме. Затова целият наш живот, който трябва да бъде подпомени, трябва да посочва на другите, трябва да сметка този Бог, който е. Така че, ако аз си поставя икона в моята къща, ако влезе някой православен християн и ми каже, аха, това е чудесно, защото виждам, че ти имаш претенциите, че познаваш Бога и имаш икона в къщи, разбира се, това ще бъде нещо, което аз ще се благодаря. Защото ще му покажа, че в моето поклонение едва ли не влиза и нещо друго. Може би то не влиза, то изобщо не влиза, но други ще го приемат погрешно. Проблема ще бъде в този човек и в неговата вяра, но аз ще съм предизвикала този проблем. Затова нещата, които влизат в моята вяра, в моето разбиране, най-добре е да ги няма. Не за друго, защото ще бъдат съблазни за другия човек, те не влизат в моето поклонение, но ще бъдат съблазни за другия човек, а от друга страна пък, те не ми помагат на мен за моето поклонение. От друга страна ни говорихме не само за икони, между другото православно поклонение на мощи. Там има издигане на съвсем неща, които са страшни. И ако ние приемем тези неща, може би тези като физическото, аз нямам представа точно къде идват, но може би какво Станислава обясни, откъде идват всички тези поклонения в нашото българско поклонение, българското вярване, българското вярване. Защото това са вредни неща от поклонението. Ние трябва да сме ясни и точно да ги кажем в прав текст. Това е добро или това не е добро. Защото ние тук, ако смесваме двете неща, става опасно. Така, благодаря ти. Аз мисля, че Аня най-добре обясни това, което трябваше да кажа аз. И ви пускам за половин час. Благодаря ни наистина много. Във разказа от Изход Бог предупреждава Израил да не въвежда културни елементи в поклонението. Това е много важно и това сгъстява, насочва нашия поглед към регулативния принцип на писанието. Каквото е заповядано в Библията по отношение на поклонението, това се прави като основа. Второзаконие 12 глава, 29 до 32 стихове. Когато Господ, твоя Бог, изтреби пред тебе народите на земята, където ти отиваш, да ги завладееш и ти ги завладееш и се заселиш в земята им, внимавай за себе си да се не впримчиш, да ги последваш, когато бъдат изтребени пред теб и да не разпитваш за боговете им, като казваш как служат тези народи на боговете си, за да направя и аз така. Да не постъпваш така спрямо Господа, твоя Бог, защото те са извършили за боговете си всяка мерзост, която Господ мрази, понеже за боговете си се изгаряли с огън и синовете си и дъщерите си. Внимавайте да изпълнявате всичко, което ви заповядвам, да не прибавяте към Него, нито да отнемате от Него. Това е в основата на регулативния принцип на писанието. Ние не трябва да прибавяме, нито да отнемаме нещо от това, което е записано в Библията. По отношение на поклонението, както и във всяко друго нещо. Бог предупреждава църквата да не включва други неща в своето поклонение. Или да не се покланя на Бога по начин различен от този, който е заповядан. В стих 32, Второзаконие 12 глава, Бог предупреждава Израил нито да добавя, нито да отнема нещо от неговото поклонение. Бог ни е казал как да му се покланяме и ние трябва да следваме това, което Той ни е казал. А можем ли да изобразяваме Исус? Защо не? Моля, по-високо, може ли че? Така, още защо? Как не го видя? Толкова хора го видя тогава. А, да видим. Така, защо не трябва да изобразяваме Исус? Защото в момента да възкръснем и Его в слава. Хубаво. Защо е невъзможно? Права си, но защо е невъзможно? Ако се отрази човешката страна на него, тя това е човешката, е позрата божествена, не може да бъде изявлявано. Чухте ли какво каза брат Лазар? Това, което той каза, е вярно, че ние нямаме изображение на Исус в Словото. Регулативният принцип. Което е записано в Словото, това е правилно. Нямаме такова изображение. Авторите много внимателно не са го... Да. Моля? Аз не съм съгласен с това, че не може символ да се изобразява. Не може да се изобразява нито символ... Не
отношение на цялата църква, където ясно се подправява какво може и какво не може да се изправя. Другото, което е, виждаме, че по евангелските календари също има изображение на Исус. Но никой... Това, че има изображение на Исус, не значи, че е редно. Да кажа от тази гледна точка. И това, че ние, това, че нямаме точно изображение на Исус, не означава, че ние не можем да го изобразим. Означава точно това. Защото той е поплатил и си Божи Син. Напротив. Това, което реформацията поставя, е основен принцип. Сола скриптура. Само писанието. Ако в писанието го има записано как изглежда, ще те поздравя. Ако църковната история го показва, няма да те поздравя, защото не може да се, не може да се приравни преданието с писанието. Чакай. Моля. Преди това беше Райчо. Райчо, да. Въпросът. Имаше едно време на Ломанското използваше филмът Исус, който се привличат хора да повярват. Коя всички серии? Не е правилно в случая, ако гледам от този. Ние говорим за... А ви защо? Ние говорим за обект на поклонение. Тук говорим в момента... На този образ спира елемента, спира филма там и всички се изправят и му се покланят ли? Какво правят? Ти попитат дали Мой се рисува, не дали се като образ, като обект. Ама в този контекст, разбира се, че... Венци. Аз имам какво слушам, че Дон Христос запазва своето тяло, възнасяйки се и в момента според писанието, е плътен, не е бил преди въплъщението. Плътен? Какво тяло има? Момент. Моля. Какво тяло? Славено тяло, това е нещо. Добре. За мен това променя до известна степен отношение като към обект на поклонение. Понеже преди Боговъплъщението, Христос е дух, както и отец. Пък след това ние вече имаме едно изобразяване на Бога, само че запазване на Божия Син нямаме кара да се замислям, че изобразяването на Христос не е. Защо съвременно тялото велика е една от обяснение на неговата косала очи и т.н. Защо е нужно да има? Ама не, въпросът е, защото писанието регулира нашия начин. Окей, няма да се... Не, момент. Нека да се слушам. Пророк се не казва в своя книга Месианските пророчества. Нали той беше вид и беше така. Да, обаче говори за момента на страдателя. Но говори за как е изглеждал. А в момента не му страдателя. Факт е, че се въплъщава Бог в лице. Това, че се въплъщава, обаче не означава, че ние можем, имаме право да го изобразяваме, защото ние не знаем как изглежда. Аз искам да те питам как изглежда неговото прославено тяло. Чак сега, не можем да го изобразяваме в принцип или не можем за да се поклоняваме? В контекста на поклонението говорим. Не, контекста, чак сега. Това са различни неща. Ама... Не може да се изобразява, ако това изобразяване... Вижте, точно... Нали за това говорим, бе, момче? Нали за това говорим в момента? Ама какво значи да уточнявам? Така прозвуча, че се едно, че не може въобще да се изобразява, защото не знае как е изглежда. Значи, може ли да кажеш, че целият курс е в контекста на поклонението от църквата, това говори, нека да не разводяваме нещо. Така е, да, точно така. Нямаме образ на Христос никъде записан в писанието, така че ние не можем да го изобразяваме в контекста на поклонението, брат Иван. Поклонението, където се казва косата на бяла, като че някакъв очите могат да има плана, но взе ти мога лъска на мен. Ами и за, като заклано агне да го изобразяваме, те ли? Не, питам просто. Ами аз се питам. Има описание. Коси, очи, козе, Иване. Така, момент. Така, в крайна сметка, нека да внимаваме, когато
се изказваме, да се изказваме сериозно. Наистина символичен текст няма как да бъде изобразен и в историческите текстове, каквито са Евангелията, Христос не е изобразен с никакви, каквито и да било графични детайли. Да. Така че, именно защото Той е Божи син. И това е едно от доказателства, че Той е Божи син. Защото евангелистите много внимателно, бидейки евреи, не го изобразяват точно по тази причина. И по тази причина, според мен. Така. Просто защото живеем в такъв контекст. Това беше въпроса. Разбира се, че ходим с вяра, не с виждане. Така. Добре. Мнозина обичат да използват картини на Бога и на Исус с образователни и благовестителски цели, както се подчерта преди малко. Те твърдят, че не се покланят на Исус, а че използват образа му като илюстративно средство. Този аргумент прилича на католическия Латрия и Дулия, който е споменат по-горе, ще си го погледнете в учебника. Но и то не може да се обоснове. Образованието води до поклонение и не може да бъде разделено от него. В резултат на тази връзка не трябва да се използват картини на Исус като образователни или благовестителски средства, защото не могат да се използват като помощно средство в поклонението. Истинското поклонение е само в и чрез силата на Духа, както ще видим в Йоан 4 глава по-нататък. Сериозната същност на тази заповед, Изход 20 глава 5 и 6 стих, защото аз, Господ, Твоят Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху децата до третото и четвъртото поколение, на онези, които ме мразят, а показвам милост към 1000 поколения на онези, които ме обичат и пазят моите заповеди. Сериозното отношение се вижда във втората част на заповедта, която набляга на Божието осъждение. Не само на тези, които я нарушават, но и на техните деца. Бог казва да не използваме изображение, защото е ревнив Бог. И тук думата ревнив сочи към езика на заветния брак. При завета мъжът е ревнив за своята жена. По същия начин Бог ревнува за своята слава. Нито един образ няма да е справедлив към Бога, а всички образи ще отнемат от Неговата слава. Когато се покланяме на идоли или на Бог чрез идоли, тогава нарушаваме тази брачна клетва. Бог предупреждава, че Неговото осъждение ще падне върху тях и децата им, дори до трето и четвърто поколение. Ако не се покланяме на Бога със сериозност, рискуваме да изгубим бъдещите поколения чрез нашето поучение, защото самият Бог ще ги предаде на лъжепоклонение. Лъжепоклонението може да унищожи следващото поколение в църквата. И това е много важно да го запомним като водач. Поклонението на Израил се потвърждава с заветно подпечатване с кръв. В Изход 24 глава може да намерите този текст. Кръвта на завета подчертава обещание за покорство на Бога. Тя символизира наказанието в случай на пристъпването на завета. Бог е дух. Основната причина да не се покланяме на Бог с някакво изображение, както е във втората заповед, става ясна в Йоан 4 глава. Исус казва, че Бог е дух. И тези, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. В Римляни 1 глава 20 стих апостол Павел заявява: понеже от създаването на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост, се вижда ясно, разбираемо чрез творенията. Като дух, той няма плът или материален образ. Следователно, да му се покланяме чрез плътски, материален и сътворен образ е изопачаване на неговото естество. Много важно нещо също. Какъвто и да е образа. По този начин се върши идолопоклонството от Римляни 1.18 и следващите стихове, Деяния 17 глава. Подобно поклонение смесва сътворения свят с несътвореното суеверно вечно, суверено вечно същество. И славата на нетленния Бог размениха срещу подобие на образ на смъртен човек, на птици, на четири краки, на влечуги. По обобщение, поклонението на Синайската планина се характеризира със следното.
Бог казва на Израил как ще се срещне с него. Бог се открива с сила и огромен ужас. Мойсей е посредникът между Бога и човека. Бог дава изрични наставления на Мойсей и на Израил как да се покланят. Бог сключва завет с кръв. Поклонението по време на храма. След грехопадението Бог дава на Израил храма, възобновявайки чрез него Едемската градина. Поклонението на Бога в Стария Завет е съсредоточено на едно място, в храм. Бог вече слиза и обитава сред хората. В облака на славата Бог слиза и обитава в скинята сред своя народ. Храмът сред Израил трябва да учи Божия народ на две неща. Едното е, че Бог обитава сред тях, като същевременно те не са достойни да влязат в Неговото присъствие заради своя грях. Второ, че е необходима жертва или те ще умрат. И двата урока говорят за идването на Господ Исус Христос, Емануил, Бог с нас, който също ще даде живота си в изкупление за греха, за да могат хората да живеят с Бога. Този храм трябва да се разбира като сочиш към градината от миналото и към новото небе и новата земя в бъдещето. Синагогата. Когато настъпва плена, той слага край на поклонението в храма. Въпреки, че храмът е възстановен след връщането, Божията слава никога вече не се завръща в него. Местните синагоги заместват храма по цялата територия на Израил и в диаспората. Богослужението в синагогата е просто. Там има четене, молитви, песни. Исус Христос редовно посещава службите в синагогите, а понякога и поучава в тях. Заради това много християни казват, че вече не трябва да следваме храмовата литургика, тази на синагогата. В Новия Завет. Със идването си Христос, прототипът, изпълнява старозаветните типове и сенки. В Исус като посредник на Новия Завет поклонението на Бога достига своето изпълнение. При Новия Завет то вече не е фокусирано в храма и жертвите, а се насочва към Отец чрез Христос и трябва да бъде в дух и истина. Самият Христос е храма. Евангелието според евангелист Йоан, там той казва, разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Тогава юдеите казаха, този храм е бил граден в продължение на 46 години, а ти за три дни ли ще го издигнеш? Но той говореше за храма на тялото си. И така, когато бе възкресен от мъртвите, учениците му си спомниха, че бе казал това и повярваха на писанието и думите, които Исус им беше говорил. Исус изтъква, че Той е истинския храм и със своето идване измества структурата на старозаветния храм. Цялото поклонение трябва да е насочено към Него. Христовото идване и смърт веднъж означава, че земния храм и жертви вече нямат никаква стойност. Те не биха могли да отнемат греха. Исус вече е първосвещеникът, жертвата и самия храм. При Неговата смърт завесата в храма е разкъсана на две. Знак, че с храма, даден на Израил, вече е приключено. Защото новият храм на Бога е цялото ново творение в Христос. Някои християни плащат пари, за да се построи третия храм. Ти се смееш, ама наистина плащат луди пари. Правилно ли? Ще бъде ли построен според вас третия храм? Не. Защо, бе? Рангеле, кажи. Бог постави ние да бъдем храм. Духът си, ако трябва да се построи новия храм, трябва да се върнат много жертви, жертвата на Христос, тогава не валидна и трябва да се върнеш с старозаветния начин на поклонение. Чухте ли? Има християни, които вярват в това нещо, както казва Николай, те се казват диспенсационалисти и те смятат, че храмът ще бъде възстановен отново, жертвите ще бъдат върнати отново. Това означава обаче, че Христовата жертва се обезсмисля абсолютно. Така че тези, които събират пари за третия храм, малко са в лека грешка. Аз знам, затова казвам. Тук никой не съди. Трябва.
да не ги следи. Ние констатираме, това не е съдене. Какво значи съдене? Така. Внимавай какъв ще, защото можеш да се тръгнеш и без буса. И? Класическия поглед на този текст е, че Христос по-скоро дава достъп до Бога, разбирайки завесата, най-долу премахвайки храмовете. Което е едно и също. Няма какво повече да добавя. Новия председател каза. Много бързо се съгласиме, брате. Така, поклонение в дух и истина. Йоан 4 глава 4 стих. Въплъщението на Исус и Новия Завет или Новото Творение предефинират същността на поклонението. Тези промени Исус описва в Йоан 4 глава от 22 до 24 стихове. Вие се покланяте на онова, което не знаете. Ние се покланяме на онова, което знаем, защото спасението е от юдеите. Но и да час и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина. Защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух и онези, които му се покланят с дух и истина, трябва да се покланят. Исус казва на жената, че мястото на поклонението скоро ще стане без значение. Нито на хълма в Герезин, нито на хълма Мория. Набляга на нуждата да се покланя с дух и истина и говори за необходимостта да се покланя на Бога като Отец. Настъпват промените, защото Той е издигнат при смъртта си и е повесен на кръст. По-великите обещания и ползи при Новия Завет позволяват едно по-велико, по-близко и по-духовно поклонение. Обстановката на тази четвърта глава на Йоан, предполагам повечето от вас се знаят, но все пак. Той преминава Христос през Самария. Самаряните вярват, че трябва да се покланят на хълма Геразин, където първоначално Израил сключва завет с Бога при влизането в обещаната земя. Исус среща жената на Яковия кладенец и отговаря на нейните въпроси за правилния хълм, на който трябва да се покланят. И той дава ново определение за поклонението. Исус дава определение за новозаветно поклонение. При Новия Завет вече можем да отиваме при Бога като при баща, като при отец. За целта трябва да се приближим в и чрез Святия Дух. Животът и смъртта на Исус правят възможно това. Йоан 4 глава набляга на триединната същност на поклонението отново. Трябва да се покланяме на Отец чрез делата на Сина, подпомагани от Святия Дух. Всичко друго обезсмисля поклонението на Бога. Апостол Павел изтъква триединната същност на поклонението във второто послание към Коринтяните 13 глава 14 стих. Благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бога, общението на Святия Дух да бъдат с всички вас. Амин. Нашето поклонение е чрез Христос като посредник. Исус започва с това, че идва час и сега е. В писанието понятието час и особено в Евангелието на Йоан сочи към неговия живот, към неговата смърт и към неговото възкресение. Неговото посредничество, неговата жертва са основата за поклонението. Където има хора, те могат да се покланят на Бога в и чрез възкръсналия Христос. Исус по-късно казва, аз съм пътят, истината и живота, никой не идва при Отца, освен чрез мене. Можем да се приближим при Бога само в и чрез Христос. Да се приближиш до Бога по друг начин е неприемливо. Това отразява и старозаветната заповед. Николай, имаш въпрос ли? Много по-скоро наблюдение е, че казва нито да трябва да поменя Ерусалим, което може да приемем по-скоро да блокира въпрос.
нито само там, но казва нито тук, нито там. Има разлика в значението. За кой сте говорещи? За кой сте говорещи? Да, 21. Жено, вярвай ми един час, когато нито на този хълм, нито в Йерусалим ще се покланяте на Бога. Да, но това ще стане след този час, след като настъпи часа. Не преди това. Да, така е. Добре, Исус казва, че Отец търси такива поклонници. В поклонението ние се приближаваме до Бога като при наш баща, при наш Отец. В типологичен смисъл Бог нарича себе си баща на Израил. В Изход 4 глава 22 стих от Израил, от Египет повиках сина си, както и в Новия Завет се цитира това по отношение на Христос. Типологията намира своето изпълнение в Евангелията, в взаимоотношенията между Исус и Неговия Отец. Бог има много имена и ние можем да ги ползваме, да се обръщаме към Него, но Той е избрал конкретно името Отец, за да определи връзката при Новия Завет. Исус казва Отец, търси хора, които да Му се покланят. Кулминационната точка в поклонението е да отидеш при Бога, както синът отива при свой баща. Исус нарича Отец Отче, Святи Отче, в първосвещеническата молитва, а в Господната молитва ни учи да се обръщаме към Бога с Отче наш. Матей 6 глава. Исус е примерът как синовете да отиват при баща си, а ние сме синове в Него, чрез осиновението, което имаме. Според Галатяни, думите на апостол Павел, 4 глава на това послание. Връзката баща-син говори за пряката, непосредствена, близка и приемаща същност в взаимоотношенията и поклонението. Да повикаш или да се обърнеш към Бога като към баща е да се присъединиш към Христос във връзката Отец-Син. В своето поклонение имаме пряк достъп до присъствието на Отец, както чрез Сина, така и каквото има Той. Отиваме като сънаследници, приобщени синове заедно със своя по-голям брат. Споделяме един дух. Нашето поклонение е приемливо в Сина. Можем да отидем в Христос, знаеки, че ще бъдем приети. Можем да отидем, знаеки, че жертвата на Неговия Син е приета и затова и ние също ще бъдем приети. Трябва да се покланяме в Духа. Когато Исус споменава, че трябва да се покланяме в Духа, няма предвид да се покланяме от сърце или съкровеното си същество само. Позоваването на Духа представя факта, че Бог е Дух. Исус казва, Бог е дух. Грешните плътски хора могат да се покланят на Бога като духовни, святи същества само, ако са подпомогнати от духа. В Йоан 3 глава Исус казва на Никодим, че трябва да се роди отново чрез Божия дух, за да може да влезе в царството. Исаия 31 глава Бог се поставя плътта и Божия дух. Египтяните са хора, не са Бог, а конете им плът, а не дух. Езекиил 11 глава. Бог обещава да положи своя дух вътре в истинските поклонници на Новия Завет. Аз ще им дам едно сърце и ще вложа вътре в тях нов дух и като отнема каменното сърце от плътта им, ще им дам крехко сърце. Ще ви дам и ново сърце, нов дух, ще вложа вътре във вас и като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. 36 глава на същата книга. Да се покланеш в духа, значи да се покланеш с новородено сърце, където обитава личността на Святия Дух. В плътта не може или чрез плътта не може да се получи. Неновороденият човек не може да се покланя на Бога. Затова поклонението, богопоклонението не трябва да бъде насочено към Него. Истинското духовно поклонение е дело на Святия Дух в нашите души. Можем да се покланяме само в духа, докато духът действа в нас. Тъй като поклонението вече е в духа, то не разчита на никакви външни плътски наредби. Външните неща, храмът, жертвите, празниците, вече не са уместни.
Главната роля на Духа, на Святия Дух за всички християни, християнски действия, виждаме в това, че Духът е този, който ни открива истината. Той променя сърцата, той обитава в нас, като ни прави новия храм на Бога. Трябва да се покланяме в истината. И тук има два аспекта. Непосредственият контекст говори за необходимостта да се покланяме на Бога според Неговата открита воля. Това, което е разкрито на нас. Второзаконие 29:29 може да се отбележите. Самаряните не успяват да се поклонят на Бога, защото не го правят така, както той се е открил. Неправилното поклонение, поклонението, което не е според истината, е лъже поклонение. Ако не се покланяме на Бога в истина, тогава изобщо не му се покланяме. Нашето поклонение ще бъде отхвърлено. Думата истина трябва да се чете в светлината на останалата част от Писанието и Новия Завет. Това значи да му се покланяме като на Отец, Син и Святи Дух. Поклонението на църквата. При Новия Завет сенките от стария отминават и настъпва пълнотата на поклонението в църквата на Христос, обитавана от Духа. Това виждаме в Евреи 12 глава и в Откровение 4 и 5 глави. В Евреи 12 глава автора прави контраст между Стария Завет с по-великото поклонение при Новия. Днес вече църквата навлиза в Божието присъствие пряко. Тържественото събиране на църквата в Христос и Новия Завет я поставя в самото присъствие на Бога. Защото вие не сте пристъпили до планина осезаема, пламнала в огън, нито до тъмнина и буря, нито до тръбен звук и глас на думи, такъв, че онези, които го чуха, се примолиха да не им се говори вече дума, защото не можеха да изтърпят онова, което им се заповядваше, даже животно, ако се допре до планината, да бъде убито с камъни. И толкова страшна беше гледката, че Мойсей каза: много съм оплашен и разтреперан, но пристъпихме до хълма Сион, до града на живия Бог, небесния Иерусалим и при десетки хиляди тържествуващи ангели, при събора на първородните, които са записани на небесата, при Бога, съдята на всички, при духовете на усъвършенстваните праведници, при Исус, посредника на Новия Завет и при поръсената кръв, която говори по-добри неща от Авеловата. 12 глава, 18 до 24 стихове, да. Кажи, Николай. Да, благодаря, наистина. Това е много подходящ текст, който... Да. Благодаря за коментара. За разлика от плашещата гледка в дните на Мойсей, вярващите вече са насърчени да се събират в Божието присъствие. В поклонение църквата влиза в небесното присъствие на Бога. Вярващите се намират в компанията на живия Бог. Съдията на всички. Те се намират в небесния Иерусалим. Истинското местообитание на Бога. Те стоят с Исус, посредника на Новия Завет, осветени от Неговата кръв и дело. Те се присъединяват към ангелите и светиите в небето. Йоанн също така говори за сегашната природа на небесното новозаветно поклонение. В Господния ден Йоанн е взет от духа и отнесен на небето. Влиза в самата тронна зала на Бога и вижда древния подни върху трона и агнето, което е заклано да стои до него. Святия Дух също обгражда престола, 4 глава на Откровение. Бог и агнето са в центъра на престола, заобиколени от ангели и покланящата се църква. Те се покланят на Бога за неговите дела на сътворението и на изкуплението. И това не е последната картина на поклонение в Писанието. Бъдещото небесно поклонение. Библията завършва с картини на поклонение в новото небе и новата земя. Откровение от 20 до 22 глави. В тези глави виждаме идването на новото небе и новата земя. Йерусалим, Божия град, слиза на новата земя. Той е центърът на поклонението на Бога. В новото творение няма храм. Агнето е храмът и по същия начин храмът е църквата заедно с цялото ново творение. В новото творение ще приключи отделянето на Бога от човека. Бащинството на Бога
ще е пълно и ние ще стоим с Христос в духа пред Бога завинаги. И така завършва всъщност писанието. Въпроси до тук. Не се признава. Понеже се говори видоподобство като образ на нещо, но няма ли възможност тук видове като примерно ще ми имаме модел на поклонение, примерно търката си след някакъв модел традиционност и държи да е този модел на поклонението и в музиката, която е определенни музиката се слуша в търката и в определени местни държи. Добре. Кой съм аз, че да отговоря? Тук има толкова много пастири. Пастир Тинев, какво мисли? Какво да правиш? Някой друг? Създаването на сайта е по този текст, който говори. Малко по-силно, извинявам. Той е толкова с мой вътък, ако ги гледаш. Създаването на сайта е по този. Има един текст, който говори за това, че най-опасни са тези, които изграждат нашите представи, на които се покладят. Така че дали музиката, дали някакъв пред, службите нашите, дали ще е картинката, има опасност да се отпада с него. Обаче не е опасност да е това, на което си повярвам сам, че това е Бог, а това не е той. Този модел би се превърнал в идол, според мен, ако ние започнем да го отчитаме за модел, без който не можем да падаме на Бога. Всяко нещо, без което казваме, че не можем, а то не се нарича Исус Христос, вече е идол. Добре. Хубаво. То затова реформаторите казват, че църквата е семпер реформанда. Винаги променяща се. Не, това е латински. А има ли определен начин по музика? Ще стигнем до там. Ще стигнем. Така, панагюрци, решихте ли въпроса? Ще има ли въстание? Готови сте, да.